Минаха 4 години. Всичко се промени след смъртта на Виктория. Сега ти трябва да станеш алфа. Ти трябва да поемеш глутницата. Просто не си иска да знам какво ще да стане, ако... Айде тогава. I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you. Селин? Ако е права, мен ще ми трябва помощ от стари познати.